Днес имам удоволствието да ви представя втория обучен и сертифициран водещ на играта "Къде е кокошката?". Онлайн се включваме, защото Минка в момента е в Англия и е за това така. Се виждаме с нея. Здравей, Минка, много ми е драго да те видя. Здравей, Маги! Благодаря за поканата. Изключително съм развълнувана да участвам в такова интервю. За мен това лично е първото интервю онлайн, така че очаквам с нетърпение твоите въпроси, да видя какво си ми подготвила. И разбира се, здравейте на всички, които ни гледат, когато и да е, където и да е. Надяваме се това интервю да ви е полезно. Да, ще се говорим днес за връзката между счетоводството и игрите. Обаче първо искам да се представиш. Казвам се Минка, от Стара Загора съм. В момента живея в Англия, вече 22 години. По образование и дългогодишна професия съм счетоводител, което си го обичам. Аз обичам цифрите от малка, благодарение на дядо ми. И с това се занимавам вече доста години. Но имам всестранно развита личност и благодарение на Маги съм щастлива, че мога да развия енергията си, да я развихря по-скоро в творческите дейности. И благодарение на това хем аз се забавлявам, хем мога да бъда от помощ на други хора. Така че съчетаваме полезното с приятното. Супер! Да, това е в кратки линии за мен. Иначе цялото интервю може да протече в моята биография. Добре, какво ти даде обучението за Игор Практик с играта "Къде е кокошката"? Самото обучение за игропрактик към играта "Къде е кокошката" ми даде по-дълбока степен на себепознаване. Самата игра дава много ниво на наблюдение, но бидейки водещ игропрактик, изисква допълнително наблюдение, и то не само върху самата себе си, а и върху участниците, по начин, по който първо да забележа какво се случва с тях, какво е тяхното преживяване с участието им, както и да им дам насоки, в които те да разгледат за себе си какво могат да вземат точно от това участие. Като обучението е доста гъвкаво и насочено към всеки игропрактик, както в всяка една друга професия. Всеки човек е толкова различен и всеки човек внася неговата си така подправка. Нали? Всички влагаме любов, но любовта на всеки преминава през различен аспект и така всеки човек може да се обогати, преминавайки през тази игра с различни водещи, защото така получава различни бонуси, но това беше моя най-добър експеримент, преживяване през обучението. Много забавно да се отразят тези наблюдения и оттам да ни дадат нови посоки на развитие. И дори на мечтаене. Добре, всъщност различно ли ти беше, когато си участник в играта и когато си водещ, с кое ти беше различно? Различно е нивото на удовлетворение. Когато участвам за себе си, фокусът е единствено и само върху себе си. Какво аз мога да взема, как мога да го насоча върху моите си цели, моите си преживявания или казуси, било то в работа или в взаимоотношения с приятели, семейство, роднини. Дори в взаимоотношенията с самата себе си. Да. Докато преживяването като обучение, като водещ, там е различно. Там виждаш как даваш. Аз мога да кажа само от първо лице единствено число, защото нали, това е моето преживяване, но бидейки като водещ, преживявам удовлетворението да
подам частичка светлина, която да освети нещо, което е било скрито в съзнанието или дори подсъзнанието на някой участник. И давайки тази светлина, аз не им казвам какво има там, но давайки светлината, те виждат нещо за себе си. И това е един такъв момент, който винаги ме кара да настръхвам цялата, защото това е нещо невероятно, супер ценно и незаменимо като преживяване. И оттам удовлетворението от давайки тази светлинка, то се вижда и в момента, предполагам, на лицето ми. Тя няма думи. Да. Добре. А каква е връзката между счетоводството и играта "Къде е кокошката"? Защото на пръв поглед това са много различни неща, обаче... Това наистина е шокиращ въпрос, в смисъл, че къде е счетоводството, къде са игрите, нали? Счетоводството е толкова, нали, сериозна наука, бизнес настроено, а пък игрите се виждат просто забавляващо, запълващо времето, нали? Но наблюдавайки себе си, моите преживявания, моя опит, след като започнах като участник и след това като водиш в "Къде е кокошката", това, което забелязваме, е, че те имат невероятна прилика от позицията на това, че те са спомагателно средство. Те са ни като, бих казала, като GPS. Нали? Дават ни информация къде сме към даден момент. Къде се намираме, какво е състоянието ни дори. Като счетоводството, разбира се, когато си видим банковата сметка, знаем един бизнес къде се намира, но казвайки това, искам да подчертая, че както счетоводството, така и "Къде е кокошката" са приложими не само в бизнеса или не само в личния живот, но двете са еднакво важни и необходими за прилагане и в бизнеса, и в личния живот на всеки един човек. Аз лично до преди няколко години използвах счетоводството единствено и само за работа. Колкото и невероятно или дори налудничаво или глупаво да звучи за някои хора, аз по време на образованието си съм гледала счетоводството единствено като нещо, което да работя, да прилагам за услуга на бизнеси. Но изкарвайки един кратък курс за финанси, всъщност отразих за себе си, че счетоводството е необходимо за всеки един човек индивидуално, защото счетоводството ни дава реална представа къде се намираме и дава ни представа как сме стигнали до тук. В смисъл, поглеждайки цифрите, можем да отразим как сме стигнали до тук. Кое ни е карало да правим определени решения? Дали да изберем определено нещо като покупка или продажба или не? Какви са били нашите подбуди? Каква е била нашата ценностна система в момента на даден избор? И виждайки къде сме и имайки желанието да бъдем всъщност някъде другаде, можем да използваме точно тези цифри. Има една като сентенция на английски "Know your numbers", но предполагам и на български. Аз съзнателният ми професионален живот е бил в Англия, да някои неща ми идват първо на английски, но идеята е да знаем нашите цифри. Да. Всичко е измеримо. Абсолютно всичко е измеримо. И знайки тези цифри, къде се намираме тук и сега, можем да отразим какво е необходимо като ресурси, кои са нашите ограничаващи вярвания, кои са нашите ценности като ценностна система, какви са нашите подбуди. И от мой личен опит това е изключително рядко да се случи, правейки го сами. Да. Както големите шампиони, имат без треньор няма резултати.
И няма нищо лошо в това. Не, Да. че някой е недостатъчен, не, че някой е глупав или не се е научил достатъчно в училище или че неговите родители не са го подготвили достатъчно добре. Нищо общо. Просто във всяка една ситуация живота се променя, мирогледът ни се променя, целите ни, мечтите ни се променят и е нормално да потърсим различни ресурси за реализирането на тези нови цели. Да. По същия начин кокошката на мен лично ми беше буквално като гръм от ясно небе, как забелязах, нали, даже още в едно от първите участия има позиция, на която не е опция, но е задължително да се смениш с някой друг. И така се случваше, че винаги имаше други хора преди мен, но аз, въпреки желанието си да премина напред, нали, нормално е всеки да иска първи да стигне да намери кокошката. Види какво се случва, като намерим кокошката. Или в която и да е друга игра. Всеки иска да е първи. И така ми се случваше, че просто бях със свито сърце, когато ми се налагаше да се сменя с някой. Нали, няма нищо лошо да се смениш някой напред, но при положение, че аз искам да премина напред, ми беше гузно, виновно да премина на предна позиция при положение, че имам шанса. Да, той Това беше дава. много тънък момент при тебе в първите игри, което в последствие тук да те похваля, че ти го преодоля, благодарение на играта ти го преодоля това нещо. И после с чиста съвест си взимаше предимството, което поздравления. Да, тогава после вече след няколко игри, нали, имах и малко работа с маги, разбира се, за да разгледаме откъде идват тия гузности и виновности. Да. Но за което винаги благодаря, маги винаги е насреща, толкова разбираща и щедра. Не само в слушането си, а и в работата и търпението. Аз мога да кажа, че не бях лесен случай. Много ти благодаря за тази обратна връзка. Но смея да кажа, че в рамките на 1-2 седмици успях да прескоча точно това през играта, което в последствие се реализира като това да си буквално да си търся като бащиния, както казваме на български, служебен телефон от работа. Защото един от директорите в една от компаниите, с които работя, се измести в друг град и повечето от работата, нали, обсъждания, въпроси, дискусии се случват по телефона. Разбира се, нормално е, нали, нормално е много такава специална дума, аз избягвам да я ползвам, но очаква се, че когато през работата са ми нужни толкова обаждания, това да се случва при телефон. И доста години аз си нали, но просто това беше първото нещо, което ми светна. Нали? Аз съм убедена, че сега с течение на времето ще забележа на други места, където така съм с свито сърце да използвам съответна възможност да премина напред, да се насладя на ново преживяване. Но да, трябваше ми няколко пъти и нямах такова страшно притеснително чувство в себе си да напомням, защото нали, някой път преди си мислех, аз сега пак ще повтарям, ще натяквам, нали. Те ще се разсърдят, няма да е приятно. Да, точно. Те неща ми бяха преди, нали, ми преминаваха през мислите, викам си, по-добре да премълча. Но сега разбирам, че това са били само мисли в моята глава, отразявайки всъщност нали, човека, който беше отговорен да одобри нали, покупката на този телефон за мен. Той си имаше от една страна лични ангажименти човека, от друга страна в работата, нали, трябваше да се взимат други решения, които бяха спешни. И просто от време на време му напомнях. И той казва, няма проблем, ще го оправим, като аз знам, че на този човек мога да разчитам на 100%.
и влизам в положението, че има други спешни неща за отразяване. И да, и в последствие имам служебен телефон. Имаме и гост. Да, Лари, здравей! Нашия късметчо, Да, черен късметчо. Черна котка да не мини пътя и носи късмет. Да, аз това още от училище. Ти още допълнително. Просто. Супер, още черни котки, днеска започваме на голям късмет. Да. И да, нали, в извод, както счетоводството, така и къде е кокошката, за мен вървят ръка за ръка и връзката им е, че те позволяват едно невероятно поле за наблюдение, а без наблюдение няма как да отразим къде се намираме. Да. А знаейки къде се намираме, можем да отразим какво е нужно, за да отидем където желаем. Да. В каквато и да е сфера в живота. В каквато и да е. Дори ако става въпроси за забавление, ако си кажем, че искаме да пътуваме повече, нали? Не е въпроса да кажем повече, но ако кажем, добре, миналата година съм имал 2 пътувания в страната и 1 пътуване в чужбина, когато казваме повече, е необходимо да кажем какво означава повече. Да. Колко повече да пътуваме. Да. Съизмеримост. Колко повече пътувания като брой да направим. И оттам, ако си кажем, добре, тази година искам да направя 3 пътувания извън страната и примерно 5 пътувания в страната. Да. Добре, къде ще бъдат тези пътувания? Колко ще струват нощувките? Колко ще струва транспорта? Колко да си отделя за храна? Сам ли ще пътувам? С други ли ще пътувам? Аз ли ще бъда отговорен за техните транспортни разходи? И анимация. Информация, да. Анимация. Също анимация, забавление. Забавление. То пътуването по подразбиране не се ли свързва с забавление? По принцип да, но нали, има и служебни пътувания, тъй че... Аз насоката ми беше, нали, повече от към хобита и, нали, желател такива забавления. Да. От посока на забавления, защото, нали, това е нещо, което искам да представя на масовата част от населението, че счетоводство, финанси, това не са науки, които са само за употреба в бизнесите. Да. Това е необходимо дори още от ранна детска възраст да започнем да запознаваме децата, за да могат да свикнат, да придобият навици, здравословни навици на управляване на техните средства, като разбира се, счетоводството е средство за отразяване на взетите решения. Так му щях да питам за твоите бъдещи проекти и ти сега го каза, ама айде озвучи го вече по-конкретно като продукт. Продуктът той е в движение, в процеса на създаване на уебсайта си, което също е резултат от, как да кажа, началният тласък дойде отново от къде е кокошката, но по-скоро от трансформативния вариант. Значи къде е кокошката има освен базов. От яйце към кокошка. Там го разигравахме това. Да. И там отразих, че имам такива вътрешни си спирки. Основното е перфекционизма, който не знам, но предполагам, че не съм сама в този свят, който да бъде като човек да бъда възпрепятствана да преминавам напред заради желанието нещата да бъдат перфектни и идеални, а всъщност това не дава никакъв прогрес, само застой. Така, супер, благодаря, че го каза. Да, хубаво е да си го припомням сама за себе си, защото в ежедневието често се улавям, нали, че това ме спира на много места. И не само мен, но по този начин ме възпрепятства да бъда от полезност за хора, било то бизнеси или физически лица. Като идеята на моята
моя проект, ще се казва Къщата на Минка. Много яка Минка. идеята, между другото. Нямам търпение да видим сайта. Като начало ще бъде основно насочено към счетоводството, но идеята е в последствие да има различни стаи, като разбира се втората стая не по значение, но просто като следващо поле за работа ще бъде събития за къде е кокошката. В течение на времето се надявам успешно да премина и обучението за трансформативния вариант, който е още повече вау. Но хубаво е да се премине през базовия и след това да може да се възползва човек максимално от това, което трансформативния вариант предлага. Това е една втора стая. Трета стая ще бъде нетворкинг. На България мисля, че същата дума се ползва на български нетворкинг. Да. Като трета стая, защото за мен чрез общуването единствено можем да от една страна си помагаме да реализираме настоящи цели, от друга страна да си позволим да видим възможности за поставяне на нови цели, дори за мечтаене. Да. В разговорите се раждат невероятни идеи и от една страна има хора, които раждат идеите, от друга страна има хора, които спомагат за създаването, реализирането на идеите, така че това е богатството на хората. И всеки път нашите срещи бяха много различни, въпреки че играем една и съща игра. И всеки път аз лично съм се тръгвала супер заредена и някак си това ми е давало много голям тласък за деня, между другото. Не знам при тебе как беше. Не само за деня, дори когато вечер сме правили игра, дори да съм била изморена, изтощена от деня, от работа, от преживявания, преминавайки през тази игра, аз получавам един нов тласък на енергия и след това до по-късно не мога да заспя. От цялото това вълнение и радост и мотивация за нови неща. Получаването на яснота. Това също е друг ключов момент, който пропуснах да споделя по-рано в въпроса за връзката между кокошката, къде е кокошката и счетоводството. Имайки яснота е невероятна ценност в ежедневието ни за каквото и да е. И срещата с други хора, нетворкинг, това също е голяма спомагателна част от живота ни, която точно през общуването си можем да получим яснота. Да. Било то даден казус, било то за набавянето на ресурси, било то за хората, които биха ни помогнали да получим яснота. И общо взето богатство е. Да. Това преживяване е богатство, както счетоводството хората не го виждат като толкова забавно нещо, но е необходимо, докато през играта с забавлението се получава това удоволствие и точно за това искам проекта ми е да съчетая счетоводството с къде е кокошката. Един коктейл от счетоводство и трансформация, който дава невероятно забавление и тласък напред за сбъдването на мечти. Супер! И сега официално ти връчвам сертификата. В момента ти го връчвам онлайн. Обаче ти ще си дойдеш в България и аз ще ти го връча лично. Ще си го получа така. Благодаря. И нямам търпение вече за следващи бъдещи проекти. В центъра в Стара Загора на силата на седемте изкуства готвим много неща, но до тогава кога ще търсим кокошката в Англия? Кокошката няма да я търсим само в Англия. Това е хубавото, че кокошката се играе и онлайн. Следващото събитие е на 7 февруари.
и то ще бъде онлайн. Ще Супер. бъде обявено, създадено като събитие и ще споделя на моя си профил в Фейсбук. Нещо друго исках да добавя, което също изкочи през една от игрите и всъщност, връщайки лентата сега назад, аз се хвърлих в обучението като игропрактик. Да си имам напред какво означава, какво включва, но знам, че маги каквото и да сътвори, винаги е супер забавно и дава невероятни резултати, затова казах да. А точно в този момент имах нужда от забавление и разнообразие в живота си и си казах, нямам какво да губя, скачам. И нещото, което забелязах е, че много често в живота си аз си мисля, че нещата са много трудни и по-добре да не почвам да ги правя. Но в процеса на обучението аз не усетих никаква трудност. От една страна Маги беше винаги, нали, помагаща ръка и насочваща и разбираща, но тя си е, нали, професионалист, винаги знае как да подходи в определена ситуация, но от моя страна това, което забелязах е, че често имам предразсъдъци, точно предразсъдъци за колко трудно нещо би било, без дори някога да съм го преживявала, или да имам някой, който може да ми каже тяхното преживяване от едно такова обучение, примерно. И предразсъдъците са нещо много подмолно, което дори не разбираме, че е там, но то ни работи и така здраво ни работи, че не знаем откъде ни идва. Да, има някой път тия моменти, ама то е трудно само в началото. После вече... Но това също и през играта го видях и то буквално е така ме залепи като шамар. В една от игрите участничка, каква беше ситуацията? Значи, едно от предизвикателствата е да се изиграе етюд. Да. И не етюда. Това беше за дума. И участникът трябва да представи дума само с движения, без да издава звук. И друг участник позна думата, а въпросното момиче каза: и аз мислех, че е това, но си мислех, че е прекалено лесно, за да е това. Тоест, не бива нещо, което искам да отправя, нали, към всички хора. Всеки момент, в който си кажат това няма да стане, или това е много трудно, това е невъзможно. Или прекалено лесно. Или е прекалено лесно, за да бъде истина, или за да бъде точния отговор, или за да бъде точния подход, нещо да се случи. Бих отправила едно насърчаване към хората да бъдат по-смели и да вярват в себе си. Много интересно как точно през играта изкочи едно такова нещо, което в ежедневието играе роля на много нива. Те много работи изкачаха по време на игрите, но наистина... То винаги нещо изкача. Това са много ценни моменти, наистина, когато има... Хем тя е базовата, нали? И аз, когато я създавах, нямах идея, че тя ще има и такъв ефект, нали, психологичен. Въобще нямах идея. То стана... Последствие го видях всъщност, че действа наистина трансформиращо, но пък вече то е загрявка някакси за вече трансформационния вариант, който ти знаеш, той е много дълбок. Там съм вкарала 3 метода, които са извиняйте, много силни, много дълбоки, терапевтични, осъзнаващи. И там винаги пак е различно. И между другото, от Яйце към кокошка е първата игра в България, която е с кешбек момент. Така че има големи изненади там. Но всичко е въпрос на преживяване. И между другото,
Тя е по-насочена за целеполагане и тестване на цел в защитена среда и ефекта после аз виждам как има резултат след 2 дена. Това мен много ма радва, защото, нали, освен като създател на игра, нали, и не само, това много ме радва. Колко бърз ефект има после. При тебе как беше? След кой момент? Помниш ли каква цел си беше задала? Аз си спомням, първия път беше нещо с килограмите, или какво беше? Или друго? При мен беше точно с уебсайта, защото аз този проект го дъвча от години, буквално. Имах яснота, знаех долу-горе какво искам да направя, но все си намирах извинения. Сега не е момента, аз не знам как да правя уебсайт, то ще струва много пари, аз не знам точно какво да напиша в един уебсайт и всякакви такива ограничения. Да, предразсъдъци, предположения, очаквания. Каза. Предположения. Дон Мигел, помниш какво казва? Не прави предположения. Третото споразумение. И даже си мисля, че играта беше на 1 или на 2 октомври. И на 5 октомври вече с мой много добър приятел започнахме да правим уебсайта и то за час и половина-2 смея да кажа, че направихме невероятен пробив и браво. Благодарение на него, разбира се, мога да му кажа името, но в последствие, ако се наложи, ще го изрежеш. Казва се Марио Спиридонов, той си има собствен бизнес. И правил е собствен, сам си е правил неговия си уебсайт. Невероятен човек е, той винаги изучава в подробности кое, как се случва, как да се получи, нали, оптимално. И с много търпение, между другото, ми даваше възможност, само ми задаваше въпроси и си изяснявах как в тая стъпка на страницата това, в следващата стъпка това, менюто това. Разбира се, той, нали, знае там домейни, страници и такива неща. Аз бях тотално в небрано лози, преди да седна точно за това нещо. Което в момента ми напомняш, че хората също са ресурс и ни е важно да знаем кой човек с какво може да ни бъде полезен и да ползваме уменията и чуждите ресурси. Това е много важно нещо. Благодаря ти, че го отразяваш и припомняш, защото той всъщност е щастлив да ми помага. А аз винаги съм била пак, нали, с този предразсъдък. Не мога, аз ще му отнемам от времето, но как сега ще го занимавам с моите си неща, той си има негови си неща, а той е толкова... да кажеш на дядо Коледа, аз няма да пусна тая Коледа през комина да ми дадеш подарък. Ами чудесна метафора, представяш нещо от този сорт, да. Така че когато имаме хора, които, разбира се, хора, които са доброжелателно настроени към нас, всеки човек си има неговите си близки хора, нали, не всеки работи с всеки, но винаги подходящите хора са около нас. Въпросът е просто да отворим вратата за тези неща да се случат и тази врата се отваря единствено от наша страна. Да. Да. И това искам пак да споделя как в тая посока. Първо, че много бързо се случи, нали, първата стъпка. Следващия момент е как пак моите предразсъдъци са ме спирали толкова време да не позволя на други хора да допринесат за мен. Това е също много тънък момент и благодарна съм, безкрайно съм благодарна от една страна на Маги, че създава такава игра, която по невероятен начин
от нищото леко забавление, така дава такива мащабни резултати, нали. Но от друга страна искам да благодаря и на Марио, че е толкова отзивчив и щедър с времето си и с желанието си да помогне да развия моята идея. Супер! И кога да очакваме вече крайния облик на твоята къща? Крайният облик, той винаги е в процес на развитие. Това е едно от нещата, които също ме спираше. Аз не мога да пусна уебсайт без всички мои идеи да са завършени, всички тези неща. Но в близките 2 месеца очаквам да пусна първоначалния вариант с основните услуги, които ще предлагам. И другите стаи, като в една къща, те не са винаги обзаведени всички едновременно. Да, постепенно и ще се хвалиш. Обзаведеш стая, похвала. Обзаведеш стая, похвала. Да, хваленето ми е още предизвикателство, но имам достатъчно добри хора около мен, които ме сритват. Добре, супер. Много ти благодаря, че ми беше гост. Следващия път на живо. Се го пожелавам. Много благодаря, Маги. Да, аз също си го пожелавам. Може и на коктейлче пред красивото българско Черноморие. Заповядай. Добре, да. До нови срещи. Благодаря на зрителите, за тези, които останаха до края. То ние като почнем да говорим, отива време, но пък е интересно. Минка винаги е много лъчезарна, усмихната и такъв заряд дава. И много при нея игрите много леко минават. Аз да те похваля, нали? И винаги е много интересно, много забавно. Така че следете кога тя ще прави търсене на кокошки, кога ще има игри. И ако имате интерес, питайте дали мене, дали нея. Ако искате нейни контакти, ще сложим. И така. До нови срещи и още веднъж благодаря. Благодаря, Маги. Благодаря и на зрителите, че са проявили интерес и вложили време за изглеждането на това интервю. И до нови срещи! Чао! Чао!